казвам се Емил Иванов, на 29 години съм от град Видин. По образование съм икономист и в момента ръководя информационна агенция. През годините съм имал възможност да живея в няколко държави в Европейския съюз и в няколко града в България. Въпреки това, преди 8 години избрах да се развивам и да развия моята дейност тук във Видин. Преди това съм се занимавал с различни неща, като организационна дейност, бил съм лектор, занимавал се с графичен дизайн, недвижими имоти, застраховки, а с медии се занимавам от 5 години. В началото беше една неувереност, хората те гледат като млад и неопитен човек и не вярват в това, което искаш да постигнеш. Съответно се сблъскваш с много трудности и предизвикателства, които не си очаквал, което може да е много демотивиращо, както за мен, така и за други хора като мен. Въпреки това, човек не трябва да се отказва и трябва да запомни нещо много важно, че всъщност проблемите и трудностите са това, което ни учат и ни кара да се развиваме. С това, че човек не трябва да губи мотивацията си. Как се случва това, може би е въпрос, който всеки сам трябва да зададе към себе си. През годините, за съжаление до ден днешен, в моите съграждани виждам един тежък негативизъм, постоянно казват, тук вече няма хора, тук няма смисъл да се развива бизнес и така нататък, всичко вече е унищожено. Това далеч не е така. Познавам много млади хора, които са постигнали целите си и мечтите си, даже са ги надскочили в този град. По частта с помощите ползвали сме някои програми за временна заетост, които от една страна са чудесна финансова подкрепа за дружеството, а от друга така намираме кадри, които може би по друг начин нямаше да ги намерим и част от тези хора и до ден днешен работим с тях. Със сигурност да не се отказват, да се обградят с хора, които им предлагат решения, а не проблеми, и да със сигурност да работят много здраво в насоката, в която те са избрали да се развиват. Човек да си дава само оценка за мен не е правилно, но това, което получаваме като обратна връзка и доверието, което имаме от нашите читатели и зрители, кара целият наш екип да вярва, че посоката, която сме поели, е правилна, има смисъл от нея и ще продължим да се развиваме в същия дух. Информационната агенция, която управлявам, даже понякога е иноватор, поне за региона. Стартирахме първата онлайн телевизия в Северозападна България. Автори сме на множество клипове и кратки документални филми, предимно да популяризираме региона като туристически център. Всичко това ни кара първо да вярваме, че ние сме полезни на хората, че можем да бъдем полезни и занапред и че чрез нашето личностно развитие всъщност развиваме и региона.